give us something more than just record sales. Give us something to hate. But we hate you. Занимавам се с музика от около 5 години вече. От малко слушам така рок, метал, по-тежка музика. И тук е приятел, който също свири на китара. Започнах и аз. Искам да се занимавам с музика сериозно и един ден да съм професионален музикант. Стила, в който искам да се развивам, е главно рок и метал. Уроците по китара ми харесват, защото напредвам по-бързо, отколкото бих, ако съм сам. За мен музиката е главно начин, по който изразяваш себе си и най-вече ме е научила на дисциплина. В Rock School ми харесва, че не е просто училище, и социална среда, в която се запознавам с нови хора, с които може да свирим заедно един ден и заради участията, които се организират тук. Ако някой се колебае дали да започне да свири на китара, бих му казал, че ако има желание си, струва да се опита.